На 8 ноември Уран се връща ретрограден в Телец и ще остане там до 26 април 2026 година, за да направи последната си ревизия в този знак. През този период е време да се обърнем към финализиране на творчески проекти, финансови въпроси и инвестиционни планове. Очакват се промени и нови структури в социалната сфера, банковата система, разплащателните модели, строителството, разкрасителните процедури и естетичната медицина. Това е последният шанс за корекции и завършване на започнатото, тъй като Уран ще се върне в Телец чак след 84 години. Следващите 5 месеца ще бъдат ключови за определяне на посоката на материалния свят и финансовата система. Най-силно ще усетят влиянието на Уран родените в последните 5 дни на знаците Телец, Рак, Дева, Козирог и Риби. При тях няма да се случи нещо напълно ново, но ще се върнат събития от май и юни 2025 година. Това е последна възможност за корекция и завършване на стари теми. Родените в последните 5 дни на Лъв, Скорпион и Водолей също ще се сблъскат с теми от пролета на 2025 година. Сега ще имат шанс да приключат окончателно стари програми, навици, привързаности и ограничения. Ако искаш да разбереш повече за своя зодиакален знак, последвай ме в следващото видео и ми напиши в коментар, ако те интересува нещо още по-лично. Твоята подкрепа е безценна. С абонамента си ще бъдеш винаги сред първите, които получават нови дози вдъхновение.